Здравейте отново на всички, тук сме с поредното интервю за Player of the Month, както е новото име на LFA на месеца, или оператор на месеца, или служител на месеца. Тук сме отново с Виктор Манчев, казвам отново, защото той беше LFA на месеца за месец ноември и няколко месеца по-късно вече отново е на първото място. Вики или Викторе, честито, заслужено. Първият ми въпрос е: как стана за втори път LFA на месеца в рамките на няколко месеца, макар и различна година? Официално бих казал с работа, но... Така. Разкри откъде идват парите, на кой си дал, какво... Парите единствено на супервайзъра ми давам пари. Но... Да, няма почваме тази тема, защото имаше малко така проблеми с Стефчо. Да скарвам Стефан, ако го гледаш това, да знаеш и... Да, общо взето с усърдна работа опитвам се да си върша работата както трябва, да следя всички мачове, да помагам на новите колеги, да водя тренировки, въпреки че в момента... Добре, аз правя абсолютно също, обаче не стана втори път LFA на месеца. Не става само да дебнеш китайците да сбъркат вара. Това е. Да, и това е така. В рамките на шегата това, според мен си е заслужено, много хора и супервайзери си го казаха пак, че е заслужено. Ти си аналиста на годината, така че от тук нататък ти пожелавам само успехи. На мен това ми е последно интервю, между другото, така че даже не знам дали... Освен да. Добре, връщаме се 2 години назад. Почти година и 10 месеца само официално. Да, 2 години. Помниш ли историята, как стана работата, как научи за фирмата? За фирмата научих на предишната ми работа, докато се бях изнервил и просто разглеждах Jobs. Как това беше? В магазин за детски играчки в мола. Добре. Аз съм бил в спортен магазин в мола. Спортен магазин детски играчки. Няма значение, да. Да, общо взето един ден просто срещнах обявата в Jobs и реших, че просто това е моето. Просто видях нещо свързано с футбол, ще гледам мачове и ще ми плащат за това, просто нямаше как да не се опитам. Мина известно време, докато ми звъннат, даже се бях притеснил доста, че няма да го направят, но в крайна сметка всичко се получи. И стигаме до тук, да. Добре, значи никой не те е препоръчал, не си знаел. Не. Знаеш ли някой преди това? От тук или? От тук не. Тук обаче срещнах доста хора, които в един етап от живота си съм виждал, сме се запознавали. Да. Учили сме заедно. Може да кажеш, че са готини хора, така ли? Абсолютно. Почти всички. Добре, а в началото ти трудно ли ти беше тук или в детския магазин беше Не, със сигурност там беше доста по-трудно. Като цяло в началото бях home office, може би това малко като цяло ме поуспокои, но доста добре започнах, поне така смятам, щом за втори път ме избират. И просто гледах да си върша работата, за да мога да не ми се карат. Общо взето съм човек, който много мрази да му се карат или да му правят забележки, затова гледам точно да си действам. Може да се сетиш за някой колега, който най-много ти е помагал в началото? Разбира се, да. Тук с нас е котство, между другото, зад кадър, но няма го показваме. Той ме е водил доста тренировки. Също той ми е помогнал, но най-много ми е помогнал Жужо Керенски, разбира се, моят тим лидер. Според мен това е за истории на годината. Да, общо взето, благодарение на него съм се доразвил. Като един добър LFA. Надявам се, щом така казваш. Добре, откакто сме в офиса, има едно постоянно шеги, закачки, той стоя, оня стоя, левскарици се кари. Ти имаш ли някакъв специфичен никнейм? Никнейм? Да, повечето колеги ме наричат Шеф Манчев,
което нали, спрямо фамилията е разбираемо. Reliable. Да, нямам нищо общо с истинския шеф Манчев, освен това, че доста обичам да готвя. Значи имате общо. Нямам общо и с Кристиан Манчев, който сега започна при нас. Да. Добре, аз съм чувал и примерно мен, като кажа никнейм за Манчев, се сещам за Манчини. Се е чувал изобщо никнейма Манчини. Добре, така и така говорим за колеги. Като изключим Жужо, имаш ли някой друг любим колега, така, малко по-така? Разбира се, моя колега, който стана играч на миналия месец, Виктор Башков. Да, не се дължи само на това, че го прибирам след работа, защото, както знаете, той не си тръгва особено често от офиса, но когато си тръгва, повечето пъти С тебе. Да, това не звучи много добре, но... С тебе и братята Иванови. Да, точно така, все пак сме към в една посока. Добре, сещаш си се за някоя шантава случка, нещо лудо, което се е случвало по време на работа, нещо забавно в офиса или хоум офис? Като цяло, да, извинявай. Методи, примерно, беше казал, интересна случка, веднъж паднах от стола, сега... Между другото, аз го изпреварих предния, да паднах аз. Той може би от мен го взе, видя, че станах LFA на месеца, помогна му и на него, може и това да е. Но като цяло, общо взето, всеки ден покрай Ники, да, е забава. Просто такива неща се случват около него. Ела, Ники, надявам се, че ще гледаш. И може да научиш много неща покрай него. Можеш, да. Трябва да обогатиш езика си. Добре. Кой предпочиташ, хоум офис или работа от офис? И двете си има предимства като цяло. Така. По-скоро в началото си мислех, че предпочитам хоум офиса, но както ти каза, тук всеки ден с колегите си говориш, стават забавни неща и си мисля, че това е по-добре. Социализацията, да. си казва думата. Абсолютно. Иначе нямаше да сме толкова обединени на тимбилдинга сега, според мен. Добре. Това отличие така второ за теб, ще издигне ли така високо в небесата, като се разминаваш с колегите в офиса, понеже аз нямам вече много време, така надменно да ги поглеждаш стил някой началник? Или ще си останеш здраво стъпил на земята? Не, няма защо да си дигам акциите сам. Това всичко е от просто вършене на работата, на моите задължения и тук е момента да благодаря и да окуража другите две момчета, които останаха на второто място, Антон и Митко Ломбардоков. Ломби, Митко от Ломбардия, да, и да ги окуража да продължат да работят добре, за да може следващия път да са те. В мен малко ми писна. Аз се целя в LFA на годината. Добре. Да, двете момчета са доста проспериращи, така може да ги отличим. Добре, може да ни споделиш най-добрия мач, който си апдейтвал според теб? Все пак си апдейтвал световното или някой твой любим мач? Като цяло сещам се за един матч, може би първият, който правих от Шампионската лига, още в групите, миналия сезон между Ливърпул и Наполи. 0-4 или нещо подобно стана. Просто бях такъв футбол. Примерно 2 часа по-рано бях имал някакво ТВ Япония, нещо такова. И след това Шампионска лига, просто различни светове. Да. Също така сещам и за мачовете полуфинал, ако не се лъжа, от световното първенство Аржентина и Холандия. 1,5 сме си тръгнали от офиса. Бруталка. Да, абсолютно, да. Беше доста. Добре, сега малко за себе си да разкажеш, какво обичаш да правиш в свободното си време, имаш някакви хобита, разкажи за това, ти си болен левскар, ходиш от доста години на мачове на Левски. Това не знам дали е похвално в момента. За един от най-сериозните левскари в офиса. Да, добре, да почнем с това, какво правиш в свободното си време. В свободното си време
аз смятам, че съм спортна натура, въпреки че не ми личи особено. Обичам да играя футбол, волейбол, каквото и да е. Тренирал съм бадминтон даже. Също така играя в FIFA, че да тренирам, че тук колегите доста задобряват в последно време. Тук, който на FIFA всеки път ми каза, аз не съм добър, дойдем тук 15 минути, 6 на 0 за котство. Ние имаме това тренирам. Да, има за какво. Добре, някакви хобита? Футбола? Да, гледам мачове, предпочитам да ми плащат да ги гледам, не винаги става. Не винаги са хубави мачове, сега няма какво да се лъжем. Ето аз си признавам, гледах световното за жени, апдейтвах и подребнах малко, честно казано, беше си скучничко. Добре, за Левски, от колко време спомняш си първият ти матч за Левски? Да го помня, не. Имам снимки и по спомени на баща ми, който фактически ме запали. Първият ми матч, значи аз съм 99-та година, първият ми матч е 2001 или 2002. Едно гостуване някъде по морето, не се бързо запал нещо такова, докато още имаше силни отбори от тази част. Да. Но като цяло винаги съм си бил запален, не мога да си спомня кой е първият матч, който съм гледал на живо, но е било доста отдавна. Да, нормално, тък му се родил там, още си картофче малко на матч на Левски. Според мен така трябва от малки децата да се научат на любов, на лоялност към футболен клуб. Личиш, че баща ти правилно те така запалил по футбола, не по отбора, нали, защото всеки си има различни интереси, ама да, личи си самата ти страст към футбола, това, че уважаваш другите отбори, уважаваш, нали, така, не си като някой псевдофенор, тук е това, секарите, така. Виждал съм го, така че, добре, ако имаш самолетен билет, до коя дестинация ще отидеш и защо? Любимият въпрос на Стефан Гранджаров. Значи защо? Причината 100% ще е футболен матч. Така. Въпросът е докъде. Много бих искал да отида в Испания, такива по-топли страни. Може би бих отишъл на някои от големите матчове, на Ел Класико, дай Боже някой ден. Да. За момента. Ако можеш да живееш кариерата на един спортист, кой би бил той и защо? Любимият ми спортист на мен е... Методи каза Ники Михайлов заради жените. Значи я каже Валери Божинов, защото те същите жени са минали от там. Да. Любимият ми футболист е Кристиано Роналдо и може би бих казал неговата кариера. Упоритост, тренировки, много работа, за да е там, където е вече 20 на години. Да, те много хора, между другото, футболни от футбола са казвали Роджер Федерер, който ме е направил впечатление и има резон. Даже Силвио беше споменал за Новак Джокович, който пак е окей. Да, балканска личност. Балканска, да си слуша камелия, да се пуска след победите. Добре, малко преди интервюто се почуди за Celebrity Crush. Имаме ли такава? Споменаваме ли пак методи с Николета Лозанова или предпочиташ по-скоро към чуждата плът? Честно да кажа, нямам Celebrity Crush. Това е заради приятелска. Според мен иначе после ще ти кажа. Добре. Тук това може да го покажеш според мен на жената, да си знае, голяма реклама. Ама според мен този въпрос ще е любим на Жужу. Той ще я подготви. Той. Трябва 2 дни интервю да ти ги кажа. Да. Гледаш ли сериали, любими филми? Гледам, да. Любими сериали, сега за филми бих казал Хари Потър, но... Така ми е първата в... Не казвай къде е. Любими сериали... Фантастика. Game of Thrones, House of the Dragon, Walking Dead, много добри сериали всичките и с нетърпение очаквам новия сезон. Добре.
Драган. Съвсем тема, която не е по моето такова, така че препоръчваме ви да ги гледате. Добре, а като малък какъв искаш да станеш? Освен футболист, има ли си други мечти? Не, Или като всяко момче? Това ми беше мечтата, може би като всеки, да. Всяко момче. Уви не се развиха добре нещата, затова само седа и гледам сега. Стоим и гледаме, Да, и понеделник си ритаме. Да. Това е. По същия начин и аз. Като видях, че няма да стане, идеята беше да съм близо до футбола, Да, някакси по абсолютно някакъв начин. По същия начин. Просто спортна журналистика, но ето, сега сме бетинг индустрията. Няма лошо. Добре, имаш някаква нещо, което хората не знаят за теб и биха били изненадани, когато го разберат? Цяло може би това, че обичам да готвя, но все още не съм готвил тук в офиса. Да, нямам тази възможност, но това е може би нещото, което... Да, между другото аз се изненадах, като го каза, така, макар че би ти отило така с бяла престилка и една така шапка, готварска. Все още нямам шапка, но престилката си е вкъщи. Може да ти подарим за рождението, вече знам какво ще дам на Жужа идея. Добре. И финалния въпрос, какво ще пожелаеш на себе си и на колегите ти? Да, като цяло винаги искам да всички да са живи и здрави. Изложи се. Трябваше да кажеш нищо. Да, като за мен е един малък празник, да. Същото, но важното е да сме живи и здрави, да си вършим работата, да не се караме с колегите и наградите сами ще дойдат. Да, той само днес се скара с това, мама, това да не може. Кой е най-тегавия колега? Кой е най-тегавия колега? Да ти среща някога. Защото сега трябва да обръщам на камерата. The Heavy One. Коце Дънчов. Да се покаже ли, бе? Покажи се, повядай, може да... Ако не го познавате Коцето Дънчов, може да видите в SharePoint-а анализ за месец февруари. Коцето Дънчов. Март. За март. Ти си написал домашно. Да. Абе, дай да направим ли теб едно интервю са? Какво? Да направим едно интервю. Не, няма. За финал. Много благодарим на всички, че ни изгледахте. Това беше последния епизод от мен, Крум Крумов. Надявам се за напред да се виждаме и винаги ще остана с топли чувства към всички колеги от Genius Sports. Признавам си, че беше много яко, много приятно, малко тежко, че напускам, но не се знае кога живота пак ще ни се вере. Много ти благодаря за интервюто. И аз Пожелавам ти благодаря. успех във всичко, което правиш. Мерси и на теб така.